Черноморе и ЦСКА не си отбелязаха гол в 28-я кръг на първенството. Разочарованието бе по-голямо за домакините от Варна, които пропуснаха Дуспа. Първото полувреме не се запомни с особено опасни положения пред някои от двете врати. Най-интересната ситуация бе в 34-та минута, когато топката се отби от тялото на Ивайло Чочев след изстрел на Бакари. Положението обаче не бе достатъчно сериозно за Дуспа. След почивката ЦСКА заигра по-активно и създаде две възможности в рамките на 2 минути. Първо удар на Иван Стоянов мина край гредата на Черноморе, а след това Неманя Милисавлевич бе на добра позиция, но не сполучи. След центриране от пряк свободен удар, Кирил Котев насочи топката към вратата на гостите, но Райнс Боли изби. В 72-та минута Бакари бе съборен в наказателното поле на ЦСКА и реферът Александър Костадинов отсъди Дуспа. Потърпевшият застана на бялата точка, за да я изпълни и нацели дясната греда. Живко Атанасов бе наблизо, но не успя да вкара отбитата топка във вратата. До края на двубой един от двата отбора не отбеляза гол и крайният резултат остана 0-0. За играч на мача пък посетителите на сайта agropanews7.bg избраха Емил Гаргоров.